Така, здравейте, геймери от YouTube, аз съм Trollface Латура и тук до мен е един мой колега. Представи се, колега. Валю Аватар! Бананата. Това съм аз! И ето първото посечено дърво! Изумително, той се гледа... Видеосподелянето ли гледаш сега? Естествено! Моля ти се... Ето го заребявам по Майнкрафт и мисля, че днес ще е по епичния момент. Сори, че толкова скъсно ги качвам клиповете, ама просто с това опалихме такъв разговор за учениците в нашото даскал, че просто... Кажи, бе. Не споменавай за кой. Говорихме. Ето, сега от 20 минути, плюс другите час и половина, почти 2 часа. Така. О, пирамидка! Да видим какво ще стане. Бамбук. Стига да се приема някакъв комик. Аз съм комикът тук. Си правя на комик. Аз съм комикът тук. Не ти. Ти не знаеш какво значи, пък ми бил комик. Виж някакви... Чак. Значи, искам да ти предупредя за едно нещо. Моля те, не псувай, не казвай думи от рода на... Уина. Мъкни, бе! Гледайте го, дами и господа, това е бати превъртелия човек, който съм виждал на света. И двамата мислим така. За другия до нас. Чувството е взаимно, деца вика, нали? Да видим какво може да построиш за секунди. Мъкни, бе, тя ще излезем да видим долу каква ще има. Окей. Муми ли ще търсим? Какво? Муми ли ще търсим? Не, тук сме в някаква циганска пирамида. Накосвам. Май тъй не трябваше да правя. Колко цигани ще излезе, що ме циганска? Мъкни, бе! Не дей да човек без музик не трябва, ще има... ще има баната и забрах как се казва. Но не говори някакви пусти. Това е пирамида. Даймонд. Супер. Даймонд ли? Те диаманта, един емералд. Още по-добре, какво става тук? Бати злато. И това какво прави 7 диаманта? Още 2 АЛГ! Окей. Кюб с злато. Тук няма нищо. И злато, да бе! То не е виждал голд, дами приятели. Дами приятели. Виждате камерата. Да, виждаш ти, ама... корено бързлично. Това след колко време ще умреш? Няма умирам, гледам да не умирам, защото трябва... Никога няма да умираш, нали? Гледам нещо друго на време. Селте! Хайде да полетим малко. Няма да полетим, ония лъвът беше на Creative, това на Survival бъдем. Хей! Нещо ми се доядаха бъдеми обаче, не знам що. Сутринта! С маме нарича така. Обърках се, Дима приятел друг. Викай ми, Алта. Бананата. Престани. Окей. Пекалничка си има тук, селцета, мелцета. Не, това е човек, бе. Бати жалкия седанен. Тук гледай каква жалка ферма. Каква жалка оферта има той, гледай. Това е извънземно от Междузвездни войни, бе. Чакай малко, сега какво ще има дано да не свършим. Май гад! Още 9 диаманта! Цели 15 диаманта и 2 сета! Ей, човек, нещо си се превъзбудил. Какво е? Трябва да съм превъзбуден в клипчетата. 18 пиля. Идвай тук. Идвай тук е. То ще го заклеща. Натясно. Добре, ама това е извънземно нещо, не ми допада. Мъкни, не ми пука да не се допада. Това са селени. Кой ги направиш? Такива джеб или нож. Забравих кой вече. Ги направил такива, какво се прави. Това е богат селянин. Ходи с пастилка, он не беше гол. Не е гол, този е кмет, мишки бяха, те са с различни пастилки. Това ако намеря попака. Той не е гол, бе, той е с дрехите, бе. Аз мисля, че виж го, той е за такова. За 20 уит един емералд. Сега ще съберем, бе. Никакъв проблем. Ако беше гол, ще да е грозна гледка. Къс тебе. Но това е друго въпрос. Да наслагаме темата за теб. Мъкни, бе. Да не казваме на феновете. Аз още нямам, ама. Имам 2 сабскрайба, което е добре. 200-300. Имам 2 сабскрайба. Малко е, ама все пак. Нито знам какво е това, нито ме интересува какво е. Гъле! Музиката. Гъле! Болшит. Окей. Добре, омага. Сега какво ще направим? Обираме фермичката на тези пичаги и всяка картофи. Трябва да се наядеш.
Еми да. Това дали са... Млъкни. Ако изреш някакви пустоти, ще речи. Това са посредени пици, бе, майна. Благодаря, че ми дигна рейтинга на профила. Найси. Аз съм невероятен аватар, бе. Бананата. Мълчи там. А ти си на 10. Затвори го това, бе. Затвори го да не може да излее. Абе, той е обаче жалко, този проект, той ще падне в кладенето, ще умре. Ай, качва се, бе. Да пада да ме. Искам някаква готина къщичка си хвана тук. Не там. Присвои си някоя, присвои си някоя. Аз още правя то. Ти всички присвоявай. О, ей вижте са, тази къщичка, искам някаква да гледамите. Това няма. О, виж тук мога тези къщички ги свързвам. Взел си посъдената пица. Мъркни, бе! Ям малко ся. Малковите. Чакай. Тук мисля ми, ако стане това ред си мисля, ще е добре. Много як меч. Какъв ти Ама гле. Те ще отпаш на ударен без звук. Мана, ти си поби пъдве. Ами да, тук това стана. Човека, дето му развали къщата. Няма парите. Влиза вътре, туши всичко. Ето и вратата подуши. Ще влезе тази, бе. Запуши ми, ама. Вече няма нищо тук. Ама си ти от тук, бе. Човека не може да излезе, бе. Ооо, я бе, това е. Това става, бе. Whiten book. Това е някаква... Whiten book за един мега от... Смей да напишеш нещо. Ами аз нямам така книга, тъй че... Добре, че нямаш. Защото да не си Сега отворим... вие как ще се измъкнеш, бе. Трябва да си поправяш нов път и пак да го затваряш оня. За какво? Ето, просто ще отида до тая врата. Има друга врата. Оле, то тая ниско ти мало. Я погледам малко къщи. От тея... Ти малко до някъде, не знам къде, до пирамидата. Не, пирамидата минахме. Да поплуваме малко. Аз ще събера малко дърво. Тук ми изглежда готино място. Сега ще направя една брадичка. Брадичка? Ами ти си човекът байчка. Нещо ме боли за бът, трябва да ходя за болека. Аз си дъвче дъвка и не ми пука. Пичага. Гледайте, дами и господа. Пич си е пич. Това е вярно. Това е тази крава, бе. Еми сега ще убием. И защо съдиш молкови? Каледа. Мани са тук е овца от дърта. Та крава дойде при теб, бе. Това е овца, бе. Дами и господа, той не може да различава кравата от овцата. Ма това овца ли е, бе? Да, бе. Знам, че има петна. Оле, аз не знаех, бе. Аз не знаех, че това е овца. Ти може да се зададеш овца, бе. Мога, ама по този начин мога да създам. Ще видиш по-нататъчните епизоди. Как създаваме живот? Не, ние двамата. Да, не. Те кравите. За кравите говоря. Добре, що ме за кравите? Бива. Чай, че ми свърши шибания кабасон. От един пол ли ще са кравите? Не, бе! Ти го говори за някакви израелски неща. Добре, сега ще направим едно камено. Една играчка меч. Ами до вчера съм се бил с изроди. Една брадва меч, млъкни. И сега си съберем малко дърво. То го уча да играе Майнкрафт, дами и господа. Дами и господа. Избахме банички. Мишето лъмбичката. Иди от нашия клас го наричахме Мишето лъмбичката. Не, че имам нещо специфично. Сега и аз тегнах. Толкова за какво мислиш ще ми стигне? Кокошка. Сте си яйце. И дами и господа, така може да се научите елементарно да играете Майнкрафт. Да. Колко лесно и просто беше. Естествено. Въпреки, че нищо. Какво каза? Все пак аз съм тук. Да. Хилисък някакъв. Образумилно. Кой играе? Аз реално на изи. Второто нощ ще играем на... Гледайте ги тези хора, как ще влезнат в къщичката? Ти какво мислиш? Ще скачи, бе. Да. Да пукат, искам да скачам, гледай. Бати къщата, гледай какъв е пода. Мини под вратата. Буквално. Няма. То още се седи тук заключен, бе. Кой бе? Ами аз го заключих, това ще е бай Пешо. Да, Тук ще ми продава... Ще ми продава на птици от тук. Виж каква готина къщичка. Скромничка.
Да влезем в моята къща. Чакай. Моята къща. Това Ти си имал къща, мислех, че си бездомник. Ами, бях до преди 10 минути. С малко може да спре клипчето, дами и господа. Много натърпвам на дами и господа, но това е друг въпрос, дами и господа. И така ви научихме да играте играте Майнкрафт. Ти си... Не става яко. Сега ще видим бе, дали няма стане. Ще сложим крафтинг тейбъл, ще го вземем, ще направим хлебец. Хлебец. Така спай хляб. Много интересна дума. Хлеб. Не съм чувал думата хляб до сега. Тук е много тъмно, като гъмжилищите се едно, че тук се спамват педагоги. Светлопите. Изобщо, какво ви говоря, нямам лампи, още имам 9 енти, дай ги, за да видим и тук с кефим. Значи едва ми си купил къща, па и лампи нямаш. Бездомник. Но ми е любопитно, тези вилиджери как живеят тук на тъмно. Ще взема един точ. Като ни... Те пак си извънземни. Виша, и когато никой не Май са гледа... купени от междузвездни войни. Омага, те изчезнаха, бе, къде ще на всички? И когато никой не гледа... Гепи всичко, гепи пари, гепи всичко. Чупих им лампата. Ми чупи. Чупи всички лампи да не виждат. Някакво зомби чука по вратата. Чукни и бягай. О, чакай, то скелет. Вижте майстора. Как ще го убие? Майстор ли си, бе? Майстор. Убия го, пусна ми 2 стрели, дами и господ. Имам стрела в корема, но това е друг въпрос. Имаш стрела в корема? Ето виж. Да си останат там. Още известно време. Още една стрела. Погледнете как е врязана в стената. Късота за очите. Да се махне. Имаше и там, и да имаше една в мозъка. Тук е този педагог. Извина светна, видя ли бе? Така ли? Верно! То вижте. Ето го бай Тодо. Аре. Да. Его нашето извънземно е. Мага, то го запечатваме. То май си сега на пода, бе. То май си сега на пода. Не. То го заклешваме, тук не ми пука, че изглежда грозно. Да пукне дано. Тук е пълно с магазини. Вез за теб едно зомби. Къде? Няма нищо. Не, как се фана? Много ме тролваш. Аз съм тролфейс, тъй че. Къс си ти? Така ли? Аз мисля, че си друго. Мъкни. Не. Да не си отвори устичката утре. Често мъкни. Да не се отвори устата. И така, дами и господа, надявам се този клип да не ви... Чакайте бе, забравих най-важното нещо. Чакай, да оставите почти. Така, сега ще направим легло. С 3 цвята вълна. Погледнете, никой не е правил такова нещо преди. Освен... Легло с 3 цвята. 3 цвята. Красота звучи. Това ще ми е епичното легло. Ще го сложим и тука. И лягаме да спим. Мислиш, това е епично? Тук да пуснах на Game Mode да видим уръчето. И така ви научихме почти да играете Майнкрафт. И надявам се този клип да ви е харесал. Играчи, едва ли ще се научите скоро време. Мокни, коментирайте, оценявайте и се кефете. Чао!